Много ви моля, проверете на форма правилно документа и да взема участие. Повече сме в залата, отколкото показва лоб. Първи път, проверка на форма. Благодаря. Резултатът от форума. В залата присъстват комисии, общински съветника. Сесията може да взема решение, може да се проведе. Ами предлагам сега да се гласува предложението, което направи господин Живко Мартинов във връзка с председателя и пълна председател на заседанието на Общинския съвет. Много ви моля, гласуваме. Благодаря ви. Вижте, че общински съветници са съгласни. Аз и Ранки Рамов да бъде следващото заседание и да бъде заседание на общинския съвет. Благодаря. Уважаеми дами и господа общински съветници, госпожо Николова, уважаеми гости на сесията, откривам заседанието на Общинския съвет, което е в връзка с постъпила докладна записка от 15 общински съветници, темата на която всички я знаят и която ще може всички нас, разбира се, на която днес ще обсъдим от всички вас, мнения, съвети. Предлагам дневния ред на сесията да бъде в една единствена точка, а именно разглеждане на докладната записка, внесена от общинските съветници, 15 на брой, в която се предлага да се проведе местен референдум във връзка с решение 427 от 16 юни 2011 година на Министерския съвет на Република България. И предлагам тази докладна записка да бъде прочетена от един от тези, който вие се допитали се в докладната. Други предложения по отношение на дневния ред има ли? Има ли? Няма. Който е съгласен така предложен дневния ред, моля да гласува.
Давам думата на господин Пламен Добрев. Уважаеми господин председател, госпожо кмет, колеги, докладна записка от група общински съветници. С решение номер 427 от 16 юни 2011 г. на Министерски съвет на Република България се издава разрешение за търсене и проучване на нефт и природен газ, подземни богатства по член 2 алинея 1, точка 3 от Закона за подземните богатства, площ блок 1 Нови пазар, разположена на територията на областите Разград, Силистра, Добрич, Шумен и Варна. Концесираната територия е с площ 4398 квадратни километра. Считаме, че проучването и добивът на шистов газ чрез хидравлично разбиване представлява огромен риск за нашите общини. В полза на всички е необходимо анализиране на рисковете преди започването на проучването. Около 50% от впръсканите химикали и води остават под земята. Оттам пътят им е непредсказуем, но често завършва в подпочвените води и в питейната вода на хората и региона. Особено разпространено е попадането на метан, мигриращ през пластовете след разбиването им във водата от чешмата, запалване на чешмяната вода. В щата Пенсилвания е документирана 17 пъти по-висока концентрация на метан в питейните води на кладенците в зони на добив на шистов газ. Геохимическият анализ на метана показва, че той не е резултат от естествени процеси на разлагане, а идва от разбитите земни недра. Поради гъстотата на сондите, огромния брой тежки камиони с вода и химикали и басейните за съхраняване на отпадни води, плодородната земя на Добруджа ще бъде неизползваема за десетилетия напред. В тази връзка считаме за уместно да се проведе местен референдум по реда на Закон за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, който да се проведе на 23 октомври 2011 г., когато са изборите за президент, кметови и общински съветници. Нека съгражданите ни имат възможността да изразят позицията си и отговарят на въпроса: съгласни ли сте да бъдат извършвани проучвания и добив на шистов газ на територията на община Добрич? Член 27 алинея 1, точка 1 от предходния закон се урежда начина на свикване на местния референдум. Това може да стане по искане на 1/5 от общинските съветници, но не по-малко от 3 общински съветници. За община Добрич това означава поне 9 съветника. Местният референдум трябва да се проведе съгласно изискванията на член 30, алинея 4, т.е. Общинския съвет определя дата за провеждане на референдума, но не по-рано от 45 дни и не по-късно от 60 дни от решението за референдума. Това означава, че решението на Общински съвет трябва да се вземе не по-късно от 7 септември 2011 година. С това решение трябва да се одобрят и разходите за провеждане на местния референдум, отпечатване на бюлетини, информационна кампания и други ходови изисквания от закона. Въпросът, на който трябва да се отговори, трябва да е достатъчно ясно зададен, за да може да се отговори с да или не. Не на последно място, местното самоуправление се изразява именно в правото и реалната възможност на гражданите и избраните от тях органи да решават самостоятелно всички въпроси от местно значение. В тази връзка предлагаме Общинския съвет да приеме следните решения. Точка 1. На основание член 17 алинея 1, точка 8, алинея 2 и алинея 3 от ЗМСМА, член 21 алинея 1, точка 20 от ЗМСМА, член 27 алинея 1, точка 1 от Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местно самоуправление и член 30 алинея 4 от същия закон, за 23 октомври 2011 г. насрочва 23 октомври за провеждане на местен референдум, на който жителите на град Добрич с право на глас да отговорят на въпроса: съгласни ли сте да бъдат извършвани проучвания и добив на шистов газ на територията на община град Добрич? Точка 2 на проекторешението. На основание член 33 алинея 1 от Закон за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление
Подобрява разходите за организирането и финансирането от общинския бюджет, като тук искам да добавим и изборните книжа, както са посочени в приложение 1. И трета точка, възлага на кмета последващи закона действия. Към приложението искам да добавя, сме приложили всички необходими протоколи, които закона изисква. Проектобюджетът, който е съставен, е съобразен с създадената организация при провеждането на избори за кмет, общински съветници и президент. Затова мисля, че бюджетът е достатъчно нисък за провеждане на местен референдум. Ако нямаме такава организация за местни избори и президентски избори, бюджетът ще бъде неколкократно по-висок. Благодаря. Благодаря. И искам още едно предложение да направя. Виждам, че присъства в залата председателя на инициативния комитет Добрив против шистовия газ. Да подложим на гласуване дали да дадем думата на председателя на инициативния комитет или не. Това е естествено на наше решение. Кой е председател? Александрина Панайотова. Колеги, уважаеми присъстващи, чухте предложението за проекторешение на сесията. Чухте, че има конкретно предложение за участие на председателя на инициативния комитет да вземе думата, но тъй като това не мога да го реша аз, трябва да го решите вие, го подлагам на гласуване. Дали госпожица или госпожа? Да, госпожа Панайотова може да вземе думата или след като приключим с сесията, ще вземе думата и на всички желаещи и записани за това да вземат отношение по проблема. Моля за гласуване дали да бъде изключена госпожа Панайотова.